родителя, за който днес ще разказвам, е Христо Ботев. Избрал съм го заради неговите дейности, които на мен ми харесват. Сега започваме с въпросите. Първият въпрос е: в кой от градовете има изписана част от произведението Хаджи Димитър? А. Пловдив. Б. Лондон. И В. Париж. Верният отговор е в Париж. Ето е втория въпрос. Следствие на кое събитие Ботев организира чета? А. Велчевата завера. Б. Априлското въстание. И В. Обесването на Левски. Верният отговор е Б. Априлското въстание. Трети въпрос. Защо Ботев нарича Русия нима защитница на славянството? Заради нежеланието и да освободи България. Б. Заради етническото прочистване на българите в Бесарабия. И В. Заради узурпирането на Полша. И верният отговор е Б. Заради етническото прочистване на българите в Бесарабия. Четвърти въпрос. За каква дейност лежи Христо Ботев в Фокшански затвор? А. Писателска и творческа. Б. Организационна и революционна. В. Музикална. Верният отговор е А. Писателска и творческа. Следващия въпрос е пети. Защо планът за преминаването на Дунав включва отвличането на кораба Радецки? А. Поради липса на средства. Б. За всяване на страх от турците. И В. За по-голям международен отзвук. В. Отговор: за по-голям международен отзвук. Шести въпрос. На коя дата честваме с едноминутно мълчание саможертвата на Христо Ботев? 2 май, 2 юли или 2 юни? 2 юни е верният отговор. В. Седми въпрос. На кое от стихотворенията не е автор Христо Ботев? А. Обесването на Васил Левски. Б. Майце си. И В. Левски. Верният отговор е В. Левски. Това бяха за днес въпросите. И вие може да играете това семейна игра, може да играете също, като се задавате въпроси, свързани с будителите. Благодаря за внимание.